Ние добре познаваме токсичните свойства на тежките метали от уроците по химия. Но само малко хора знаят, че тези метали замърсяват околната среда, а ние дори не мислим да се борим с този проблем. Тежките метали, като живак, олово, кадмий, са най-често срещаните токсични вещества. Тези метали могат да се натрупват в живи организми. Въпреки постоянните дейности по почистване, много тежки метални съединения се съдържат в околната среда, навлизащи от широко използвани промишлени предприятия. Инсинераторите отделят огромно количество токсични метали в атмосферата, които се натрупват в почвата и растенията. Има и стоманодобивна промишленост, производство на електрохимични клетки. Да не говорим за автомобилната индустрия. Особена опасност представляват отпадните води, които измиват металните елементи, съдържащи се в пестициди от зоните на натрупване. Всяка година милиони тонове от тези химикали се изсипват на нивите като средство срещу вредители и като торове. Тежките метали са сред приоритетните замърсители, контролът на които е задължителен. Сред начините за борба могат да бъдат идентифицирани: добавяне на органични вещества и глина към почвата за увеличаване на обема и разреждане на замърсената почва, тъй като глината почти не абсорбира тежки метали. Детоксикация на подземните води. В особено тежки случаи има пълно отстраняване на почвения слой и замяната му с нов. Минимизирайте пръскането с торове на полета, съдържащи токсични елементи. Моля, оставете своите решения или предложения за борба с тежките метали в околната среда в коментарите. Абонирайте се за нашия канал, натиснете звънеца и бъдете наясно как да спасим нашата планета от екологична трагедия, защото всичко зависи от нас.